трябва да ми прощаваш. Приближила се друга душа и казала: и аз те обичам много. Ще дойда с теб и ще бъда твоята майка, която ще те наказва, ще се меси в живота ти и ти ще се научиш да прощаваш. Друга душа се приближила и казала: аз пък ще бъда твоя началник и от любов към теб ще се отнасям с теб грубо и несправедливо, така че да изпитваш какво е това да прощаваш. Още една душа приближила да й бъде най-добрата приятелка и да я предаде –